Вече за всички, за всеки случай. Да им кажем, че си дано не го отреже. И затова не реже зеленото. Не реже ли? Не, а, малко кълца, много ме дразни това. А ти лелото вчера махна ли? Бая шуми. Да, бе, а, да. То много гадно шуми. Нещо са правили с камерата. Добре, имаме проблем с камерата. Но стрим без дилей, без проблеми, не е наш стрим. Това е нормално, на гости ми е Драго, с когото се познаваме от поне 2002. Не, от 90 и 2. Ами ти беше още в надвис, ме? В надвис се запознах. Да. Ти при Кочи? При... Аз съм... Аз преди да почна при Стайков, професор Стайков. Да. А, учих анимация. А ти беше... Кук. Да. Рошев. Време... Един Рошев беше такъв. Да, Рошев бях наистина. Да. А Давид в твоя курс? Да, после вече Давид е при мен. Да. И Рохам? Да. Ти Рохам беше в ферме курс. И купиш се други приятели. А това е Ачо? Ачо е с анимацията вече. Ачо е по-голям от Давид. Така ли? Да. На клас, да, не на години. Като клас. А и на къл не се знае. Не, чак сега. Ачо и... Ачо, Петко... Да, това по-голям курс ли са? По-голям курс, да. Така ли беше? Да. Предния на Стайков, така ли? Не, на Стайков са малко. А те са ничеви, бе. Те са от ничевите, да. Добре, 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 добре. Оточнихме горе-долу от кога, откъде се познаваме и от кога. 98-9. Нещо такова. Да. След това... Преди новата ера. Един наш приятел Лео, италянец, който снима тук около 7 години един филм. Заедно участвахме в него. Да. Ти заклади петел. Не можах да го заколя. Дори не можа да го заколиш, но Лео много искаше. Лудото италианче. Стана ми мъчно. Естествено. Не можах. И Лео ли си го закла накрая? Не, звукара го закла. А, така ли звукара беше? Звукара чака да го заколя. Аз мислих там 2 часа се концентрирах, да, нещо, с една брадва бях. Да. И... В една застанена сграда си спомнят. И на звукара му маляха ръцете да държи бума и викава, чакай да ще го заколя. А звукара май беше... Не си спомням кой е бил. Не, той не можа да го заколи. Блъска го с тази брадва. То беше много грозна картинка. Много мъчно. Грозна картинка. Но как ти иде? Това е италианския постмодернизъм. Драго, имаш премиера, те очаква на 4-ти, доколкото чувам. 4-ти? Да. Направо се представи, освен че стана ясно къде сме учили, че сме учили заедно. Че сте възрастни. С какво се занимаваш, какво правиш, какви си ги вършил, какви ще ги вършиш. Кой си? А ти кой си, къде си? Верно ли това трябва сега? Ако искаш, ако не държиш, ако... Не, аз по-скоро, нали, тук съм сега с задача. Имаш си задача. Имам си задача да обявя, че имаме премиера, филм, който тръгва по кината из цялата страна. Цялата. И може би не само в нашата страна. А, да. Ще има ли извън страната прожекции? Извън страната също, да. Защото хората питат, особено Англия. Даже точно от Англия сега. Нормално е това. Там има активисти българи. Там има много българи. Да. Точно сега и млади хора. С едни англичани, българи, които са в Англия, и с тях преговаряме. Супер. Те ми писаха, всъщност нищо не преговаряме. Те ми така писаха, че искат, имат интерес и може би там ще пускаме. Австрия, Германия и Штатите са другите дестинации с много българи. Да. Желаещи да гледат кино. Там... Между другото, много от хората, които ни гледат, са тъкмо от тези страни. Там живеят, не са от там. Българи си. Да. Супер! Две думи за Рибена кост. Рибена кост, филм, уж комедия, ама малко тъжно, малко смешно, малко абсурд. Това е съвременен филм. Да, съвременен филм за действителността. В който няма, в крайна сметка, да, все по-трудно почват филмите да се определят по жанрове. Абе, това не е лошо. Той... И мен това много кефи. Комедия, драма, трилър и еди какво си, всичко в едно. Живеем в такива времена на смесване на стиловете. Може би, да. Да. Постмодерни времена. Да. Така че това, че по-трудно се дефинират нещата, не е лошо. И според това мен е за добре. И този тип еклектика се наблюдава не само в киното, а в цялото изкуство. Така е.
може би даже в спорта вече не можеш да разбереш футбол ли играят, баскетбол ли. Нещо друго. За филма, горе-долу, смисъл, комедия, добре, а нещо повече, като история? Ами, то не е една история. Тоест... Да беше една история, да ти я разкажа. Така. Те са много истории. Има много линии. Много линии, 10 линии са, 10 кратки филма са едно, вървят вплетени, една и в друг. Не, всъщност вървят последователни, но всяка един такъв, всяка една малка история представлява една малка костица. Ама омнибус ли е? Не си... Какво значи омнибус? Еми не ли? Нали омнибус се кажа? Омни. Пет истории, разказани от различни хора. Не бе, аз съм... може да... Ясно, че си ти, но... Че са... Значи, в смисъл, те коренно различни ли са историите? На омни и... обратното. Разбрах. Как е но... на омни обратното? Не знам. Омни... Инмо. Някакво моно, може би. Инмо. А, мони, монобус. Монобус. Да, монобус с 10 истории. Абе, в един автобус. Да. А, да, не, и не е бус. Въпросът е дали са обвързани историите. Обвързани са, тоест, да. Тоест има общи неща между тях. Ами, има, но не съвсем. Добре. Хем има, хем няма. Разбираш, то е малко сложно и на мен е трудно да... ако трябва да бъда максимално честен, много ми е трудно да говоря за това. Защо? Защото истината не може да бъде изказана. Добре. Тя трябва да бъде почувствана. Не е лошо. А когато искаш да си максимално откровен, не можеш да го изречеш. Добре, откровеността, защото истината е субективно нещо в крайна сметка. Откровеност и истина, има ли разлика? Има. Откровеността е твоята истина, но това не означава, че е обективната истина. Аха, така. Тя е субективна и няма как да е по друг начин. Mm-hmm. Твоята обективна... истина може да се различава. Обективна истина би трябвало да има, аз вярвам, че това е Божията истина, но това вече е съвсем пък различна тема. Много различна тема, ма пък може да не е чак толкова различна. Като си има предвид, че представям тук филм с 10 гледни точки за една... за едно и също нещо. Може би точно това искам да кажа, че ти подхващаш... има 10 различни гледни точки, 10 различни истини, 10 различни... Точно това е. Интерпретации, ако искаш да го наречи. Детайли на истината, да. И така нататък. Mm-hmm. А, супер. И те хем са еднакви, но хем пък са различни. Да. Да. И това е супер. И е нормално. И е човешко. Не знам какво е, но е такова е. Добре. Нещо друго за филма? Може би някой трето лице да каже нещо за филма. След като Драго не ще. Да. Филмът е много вълнуващ, бих казала. Тоест има емоция, супер. Има емоция. Много е български. В този смисъл, че има един хумор, който само ние можем да си разберем. И е много нежен. Нищо брутално няма в него. Много така внимателно подхожда към към чувствата на хората и към как да ти кажа, много финно е показано всичко без крайности и в същото време ти разбираш, че тия хора все пак са в някакво крайно състояние. Много е готин. Тоест персонажи, които са поставени в нелека ситуация, да, които трябва да разрешат тази ситуация. Нещо път не са в лека. Поставени са в някаква ситуация. Става дума, намират този делфин, който е умрял, ама не се знае дали е умрял. Не се знае. И това го намират 10 пъти. Го намират. И се чуят какво да го правят. А за едни това е същество, как се нарича? От кошмарите. За едни това е призрак, за други е същество, за други е букук, за други е проблем. Да, да, да. Е такова нещо. Супер, това е много приятно. А ти между другото, не бе, поканихме ли те на премиерата? Не. Ето каните. Каните. Супер. Тя, добре, през Алекс ще стане. На втори? Тя е на втори, само за... тя е затворена. Затворена за... премиера, имаме, правим малко събитие, там ще има... Супер. Коктейл после, а от втори тръгва вече по кината. От четвърти. А от четвърти. Четвърти тръгва по кината.
Това, което Драго не казва... Тази втори е сряда, по тази логика. Да, най-вероятно. Защото четвърти би трябвало да е петък, след като да. Тръгва по кината. Да, точно така. Ние стримаме по това време, ще го измислим някак. Мен е пък любопитен филм. Абсолютно, филма трябва да се гледа. Да. Това, което Драго сякаш ни казва, е, че става дума за парадоксите на нашата държава като цяло, на държавното ни управление, на администрацията ни. Ето магьосен кръг, в който всеки ден сме поставени всички ние. Ето аз и като общинар ти го казвам, че и от двете страни е гадно. Тази абсурда на ситуация. Обаче, знаете ли какво, момчета, си помислих аз днес, докато писах нещо за този филм, е, че всъщност тия реплики, които ги чуваме непрекъснато във филма и са култови, и са велики, диалога върви много добре. Първо, че само ние може да си ги разберем, защото сме израснали с тях. Ние, като сме израснали с тях, сега живеем с тях, като 40 плюс годишни хора. Да? И ще си живеем с тях. И ще си живеем с тях до края и нашите деца ще израснат с тях. Да. Нали? Еми сигурно. Но това не е лошо. Това дава някаква културна идентичност. Само нашите деца ще знаят какво е удари се сам да не те удрям аз. Да. Наказан си, ама защо, питай майка ти. Или какво беше? Идвате, гледате, затваряте си очите. Ти да. Съгласни ли си с това, което? Ами много тема... Много е готино, като някой друг говори за филма ти. Добре, значи 4 ноември. Ноември, тръгва по кината. Би трябвало да е петък, пак ще проверя за всеки случай. Петък е. Трябва да го гледат, знаеш петък. Кой? Трябва да го гледат всички млади хора. Супер. За да видят... какво не трябва да се примиряват и какво не трябва да приемат. Защото главният персонаж на Драго, който се играл Деян, концесионер на това плаш, той може да ти разкаже всъщност, защото трябва да го прави. Въпросът е доколко му се разказва сюжета на филма. А може по реален казус. Аз по-скоро да не разказвам сюжета, защото това не е... За да мога да го гледат. Най-голямото спойлване, нали? Сега ще ти разкажа как свърши историята. Да. По-скоро мога да разкажа някаква мета-информация. Айде! Да. Чай да минем само през коментарите. Боли, здравей! Зелен екран е много добре, като за кино вечер. Зелен екран е много добре или не е добре? Екран не е много добре. Така. Добър вечер, Андрей. На Омни обратното е Инмо. Добре, точно така. Кога ще гостува филма в Англия и знае ли се през коя платформа? Страница ще се разпространява. А за платформи, мислили ли сте? Значи ние работим с Noblink. Добре. Това е YouTube. Гледам BG. Noblink в YouTube. Noblink, как им се казва? Гледам BG. Така. Платформа само за български филми. Ага. Което е платформа само за български филми. И там, значи той, не знам точно каква е стратегията за показване, но има някакъв хибридно разпространение, което е хем салон, хем... Това за Англия? Онлайн. А не, за могат, да, за да могат хората и в чужбина да гледат. Супер. Така че тези момчета които, и момичета, които са много интелигентни, млади хора, имат задачата да направят така, че филма да достигне до максимален брой желаещи да го гледат потенциални зрители. Между другото, не бива да се подценява и все повече успехи имат Сано, изобщо имат тези пътешестващите кина, пътуващите кина, които това е много готино и искам да кажа даже, че често те имат повече продажби, отколкото киносалоните. Имайте го предвид това. Да, знаем. Аз съм пътувал в такъв ивент. Много е готино. Плюс това те отидат на места, където няма кина, така и иначе. Да. И хората там обикновено имат желание да гледат кино, да. Пък няма тази възможност, така че не бива да се пренебрегва и тази. На времето беше много интересно по тези прожекции, защото можеш да срещнеш хора, които, примерно млади, бих казал даже тинейджери, които за първи път гледах филм, на който актьорите говорят на тяхния роден език. Да, също. И тях беше
Непонятните откриваха цял нов свят, разбираш? Да, да, да. Да видят, че тези хора могат да говорят на тяхния език. Че има филми. На езика, който да. Се говорят вкъщи, да. С който си говорят в магазинера. Че има такива филми. Да, има такива филми. Дори не знаят, че съществуват. А сега вече май не е така. Вече би. Вече... Така, но въпреки това, не, има все още много места, където, за съжаление, кино малко рядко влиза. Кога ще сложиш на грешите Тиган, смисъл Стол Данчо? Не знам. А ти знаеш ли, че Драго е много добър на CS? Сериозно ли говориш? Какво е това CS? Никола ме подхлузна, гадното момченце. Данчо има вече нежен женски глас. Джендърна дисфирия. Спилбер блокери взема. Данил, моля ти се. Кито, кога ще се постигаш? Тази събота, между другото. Много нови BG филми пускат в Нетера. Нетера също е такава платформа тип, да, за разпространение. Да. HBO също доста български филми почват да пускат, което е супер. Изобщо много платформи пускат български филми. Онлайн платформа за тривия, дано и този да го закупят. Има и всички сезони на Петък в Пет. Това е така ралица. Само Лас. Каква е Лас? Не знам. А, не. На четвърти ще колим прасе. Добре. Не знам, но да оправят зелен екран. Ами, не... А той май се поправи малко. Или аз греша. Да, аз... Не, пак шуми много гадно. Много ме дразни това. Ми, Алекс е безпомощен човек. Добре, ти какво правиш, ако гостът ти дойде облечен с зелен? Аз съм бил самия аз в зелен. А ти ме питаш какво правиш, ако гостът е бил зелен? Изчезваш. Изчезваш и си прозира там разни неща и всичко е наред. Така. Алекс, оправи зеления екран. А може ли екран? Постарели да гледат? Ми може ли? Трябва. Всеки може, всеки. Поздрави на Драго от Нико. Нико Г. Благодаря. Трябва да го знаеш. Нико Г. Сигурно знам. Ме поздравява човек. Няма как да покажа снимка. Кино вечер. Здравейте, банда. Ицо, здрасти. Добър вечер, Кито. Откакто можеш да пушиш в студиото с тези енергилета, изглеждаш някак много по-доволен от живота. Факт е това. Дори агресията към Данче намалява наистина драстично. Хем е хубаво, хем някак тъжно. Това е положението. Живота е такъв. Дай сега да видим. А, добре, виж. Няма никаква представа кой е никога. Никога трябва да кажеш някаква допълнителна информация, за да се сети Драго. Въпреки, че може пак да не се сети. Но това е друга тема. Дай сега... Как го каза? Че искаш да кажеш, да разкажеш малко от метатекст. Дай да видим. Какво те е развълнува в този филм? Теб лично, като режисьор. Аз съм гледал... А ти ли си автор на текста? Да. Имам сами такива, как се казва? Хората, с които... Да, самишленици. Това е много важно. Да. Но аз съм така движещия механизъм. Добре. Тоест, това си е тотално авторски проект. И концепция, да. Цялото нещо тръгна преди 10-на години, когато аз прочетох една история, написана от един български активист, който беше тогава концесионер на плажа Корал, Атанас Русев се казва, който беше потресен от една ситуация, в която морето изхвърля делфини и той се опитва по някакъв законен начин да отреагира и изобщо как задава въпрос, нали, как реагираме ние като хора или пък ние като общество на такъв тип ситуации, които не са всеки дневие, имаме ли механизъм, с който ние можем да отреагираме и кое е най-правилното. Така... И оттам нататък се завърта една вихрушка. А там какъв е бил проблема? Ами същия какъвто е във филма. Излиза морето изхвърля делфини. Ама труп на делфин или жив делфин? Ами... в истинската история ли? Да. В истинската история, вече не си спомня, той е преди 10 години. Май е труп. Труп е на делфин, да, защото има дупки по тялото. Тоест, да. Защото тези дупки всъщност дават съмнение. Той да се усъмним, че може да е извършено престъпление. Нали, тези дупки, ако се открушим... Си убийство на дълфини. Си убийство, нали, значи някой стреля по животни. Това, той, щом стреля по животни, може пък и да в един момент... Много е
малка... Аз предполагам, че Делфина е и защитен вид. Точно така. Обаче, така, че има някакъв вид престъпление. Да, обаче се оказва, че за престъпление в морето се грижат едни институции. За престъпление в насушата се грижат други институции. А на всичко отгоре... Между тях няма контакт. Няма никакъв, да. Както във всичко в България, няма контакт. Не? Да. След което пък парадоксът се засилва още повече, защото има агенция, ИАРА се нарича, агенция за риболов и аквакултури, които се грижат само за риби и там видовете, морски, които са морски видове, но делфина не е риба. Защото той пък е, той е бозайник. И той не спада към не спада тях. Не спада към тях. Така. Така. И е пълен, нали, едните казват, обадете се на гранична полиция, защото това е на границата, другите казват, ние нямаме катери, с които да влезем да разследваме престъпление в морето. После има пълен хаос на процедурата. Сега той, това е делфина, излиза на плаж, където почиват туристи. Така. Той там почва да мирише от тялото. Да. Това сега по принцип трябва ли да се зарови? Обаче като се зарови, идва една друга институция, която те глобява за зараване на биологичен отпадък по неправилен начин. Замърсяваш. Замърсяваш. Ако не го заровиш и го оставиш, пък ще дойдат други да те глобят за че това, че не си, че не си изчистил плажа, както ти е по концепция. Това е велико. Стига, бе. Е, за това съм на профил, да. А това е много симпатично. И аз като четох тези писани, този блок, който казах преди малко на Атанас Русев, си казах, ебати, това е ситуация, която напълно обрисува държавата. Като цяло, да. Обрисува, тя в нея има човешко, нали? В нея има институционално, има обществено, има дори нещо божествено. Да. Така е. Нещо трансцендентно. Така нещо, е. Което е... Нещата се случват въпреки. Да. Въпреки усилията ни да не се случват. Всичко е въпреки, да. Да. Всичко е не всичко е въпреки, а всичко... трудно е да го определиш, защото... каквото и да кажеш, няма да е достатъчно. Като се опиташ да го кажеш, ма не, той има и още нещо. И после ще кажеш и още нещо, и пак ще има още нещо. И според мен това е тази полифоничност на темата и изобщо цялото това разкриване на тази, как се нарича това, мандала, нали, фигура, която толкова се разраства, че ти по-скоро започваш да медитираш, наблюдавайки я. Да. Нали? Е, такова нещо ми се получи на мен, когато открих. Влезе в тази история. Влязах вътре в това, да. И реших да го споделя с другите. Това е много готино. Да. И така трябва да бъде. И това е авторството в крайна сметка. Нещо, което твърде много те впечатлява, да искаш да го споделиш с другите хора. Mm-hmm. Ще има ли пак гост със списък от филми? Ралица, да. Но принципно кино вечерта ни е другия вторник. Не, така се пада. Да. Просто днеска по изключение правим нещо между гост и кино вечер. Почна ли стримът? Да. Коя е гостенката зад кадър? Нека да се представи. Елица, пиара на филма. Тя е пиар на филма. Какво прави пиара на филма? Ами, пиара на филма прави така, че да подготвим аудиторията с правилната емоция, с която да подходи към филма. Накратко. А с други думи, да настрои очакванията и възможностите. Да. Защото често пъти възможностите не покриват очакванията или пък обратно. Да. Очакванията не покриват възможностите. Да. Тук е много лесно. Кок е написал нещо? Никога няма да ви гледа пак. Как така? Никога няма да ви гледа пак. Кок е нещо, който този никога трябва да разберем в крайна сметка, за да стане. Никога? Да. Ами той може би ще се обиди, че не съм се сетил. Може. Ама... може това да има предиция. Може би трябва да му се извиня на човека, да знам. Каква е мета?
Какво? Според теб, какво е мета? Мета е от гръцки. Какво значи от гръцки мета? Няма нещо идея. Отвъд или да, нещо... Обхващащо всичко. Да. Може да проверим над, в Google. Над. И този коментар от вчера, понеже съм бавен, коментирам с закъснение 24 часа. Ще има ли... Така, това го казах. Сигурен бях, че са на запис. Не е на запис, мета гейм в ролплей. Така, от Ники Генчев. Държи и здрав и успех на филма. Благодаря. Ники Генчев, пак трябва да видим, няма как да видим кой. Кито е като... Гледай това как ме дразни. А, това значи от... От светлината може да е. Някъде връща светло и това... Да, не, това... бе, знаеш какво е? Как връща светло? Ми не знам, връща някъде... екрана просто. Екрана връща върху нас. Не знам защо се получава, защото... Като се дръпнах, се мах. Няма значение. Това ще го правим един ден. Така. Кито като фолк изпълнител. Лайфовете му са на плейбек. Предварително записах. Не е вярно това. А Данчо и Алекс се смеят на живо, за да създадат илюзията, че е на живо. Е, това много готино. Пиара, яде и пие. Е, това много готино работа и аз ще почна да работя пиар. В момента имам някакви бомбони, ама не... Така, не се бях замислил, че смехът може да е на запис. Кито каза, че ще ми дава по-левче на коментар, още никакви пари не съм видял. Това не е лъжа, никога не обещавам пари. Така, някой да звъне на банд да пита какво е мета. Трябва, въпреки че, нали знаеш, че можеш да звънеш на банд да питаш за правопис. Да. Така, но скоро проверих, не е денонощен, може би на времето беше, защото аз имам спомен, че сме звъняли по нощите. Не, той имаше такива центрове, ама може да звънеш на бан през нощите, дежурни центрове, където да питаш, ще вали ли градушка, примерно. Някакъв ама не, мисля, че и за такива може да за 24 часа. Лингвистични въпроси. С Милко мисля, че сме звъняли един-два през нощта. И хората казват, един момент и ти връщат информация. Но сега наскоро проверихме, защото ни стана любопитно и се оказа, че всъщност вече не са, има работно време и то е, мисля, че сутрешно и вече и следобедно и по 2-3 часа. Така че сега няма как. Да звън. Момчета, няма звук, няма картина, има ли стрим? Стимулати си. Корено. На мен ми беше обещал, ако гледам целите стримове, че ще ми плаща по лев на минута. Памене, стига. Предизвикнах Вито да звънне в банд в някои от следващите предавания. Трябва да е дневно предаването. Ето, как се появи това. Много странно, някак си рязко като направя, ето, и се появява това блик. Добре, друго за филма имаме ли да кажем? Искате ли да кажем? Ето, гледайте. Така като ме притискаш сега... Нищо? Да, филма определено трябва да се гледа. Филма е много готин. Нито е тягостен, нито е тегъв. Много добре режисира, много красиво заснет филм. Трябва да кажем колко... Кол оператора? Ненат. Чичо Ненат. Вчера се снимал с него. Да. Да кажа ли? Да. Да кажа кого снима. Сина ти. Да. В реклама. На... Не казвай. Не трябва ли да казвам? Не, аз тук нямам проблем. Мога да кажа Coca-Cola, Pepsi-Cola. Значи Viva.com. На Viva.com. Реклама. Сина ми снима вчера. Драго му беше режисьор. Но... Ненат му беше оператор. Но интелигентно. А Мишо му е бил асистент. Ти е бил асистент или греша? Кой е Мишо? Михайло. А, Михо. Михо. Аз му казвам Мишо, той се дразни, но на мен не ми се дразни. Михо е асистент. Там имаш водичка между другото. Аз работиш с Михо много често. Много е готин Михо. Той е един сръбски сърбин, който е супер готин пич. Сръбски наш приятел, исках да кажа. С него сме работили, мисля, че на Тео Лушев в първия му игрален филм беше асистент. Но преди това бяхме работили в Скъпи наследници и Мишо ми е много на сърцето, много готен пич, много. Алекс Папе пак е пипал камерите, памене, това е. На мен Кито ми обеща. Стига с тези обещания, на никой нищо не съм обещал. Безплатен е филм. Как така? Джамбо, как? Чак сега, това си е НФЦ проект, yeah. Нали така? Тоест има си бюджет. Той може... Да има някъде безплатни прожекции. Прожекции. Всъщност, доколкото знам, или може би не изцяло, но
често всъщност общината плаща за, за, да. За, за, за филмова прожекция. Има пак така. Общините изкупуват, изкупуват билети, билети и... на някакво количество. Или там, не знам, той се носи ги знаят тези неща. Mm. И всъщност хората, особено те, които са... Да, да, да. Ама това е в те по-малките населени места, места, това много работи. Супер готино е това. Но сега също направим Кито. Ми да. Аз съм на кмета. Много е готино. Да, и за Слатина купуваме билети за този. Ето, община Слатиница. А, Слатиница пък, а Слатина. Рива на кост, Шекспир, като лично куче на Валерий Орданов. Аз Тилт ще взема пак, защото знаеш колко хора, колко... Еми да. Тинейджери не са гледали Тилт. Ами той вече си е на колко години? 11 години ще стане. Еми, как да го гледат? Голям филм, да. Въпреки, че Тилт го има в HBO, доколкото си спомням. Ама друго е да отидеш организирано с... Много е приятно на кино. ...с които, които си влюбен, нали, да гледаш подобни неща. Е, може и сам да отидеш. Може да отидеш и с хора, в които не си влюбен. Ама не мислите ли, че това трябва точно да се случва? Кое? Да ходиш с хората, които си... Организирано да ходят децата на... Сега, това е много важна тема. Спомням си, че Пепи Тодоров, който трябва, би трябвало да знаеш, да. Ми разказваше как в Полша, това е било, да кажем, преди около 4-5 години, 5-6, няма никакво значение, Министерството на културата и Министерството на образованието си комуникират различно от филма, но все пак си комуникират. Това е невъзможно да стане по-грешно. Ами, при добра воля е възможно. Като каза комуникират, тотално край. И Министерството на образованието гарантира, че ще води ученици на кино. Там, айде не, от първи клас, но да кажем, от там от... зависи от филма, разбира се. Да, не, то има между другото инициативи, там пак са важно. Европейски такива, които да превърнат, и това е съвсем сериозно и може би ще стане рано или късно, киното като образователен предмет, т.е. да се изучава, както се изучава... Това също е много готово. Рисуване, примерно. Да. И това, мисля, че даже има няколко държави, в които са го приели вече. Но, така, всъщност, научават, поне дават шанс на децата да, се, да харесат или да не харесат това изкуство. И всъщност създават публика за след 12-15 години, което е много важно. А ние това сме го изгубили 90-те тотално. Защото аз си спомням, че от училище ни водеха на театър, на опера, на балет. Ето балет, примерно, не ми харесва. Ходил съм, видял съм, не ми е харесало, точка по въпрос. Но кино, театър пък много, много харесвах по това време. И това е много важно държавата да започне да обръща внимание на културата в България. Защото културата трябва и тя се развива като виното. Ти трябва, ако не пробваш и ако не търсиш точно какви нюанси има виното, никога няма да разбереш, да. Що е кино, що е литература, що е балет, що е опера и така нататък и така нататък. Проблема е да не би да когато държавата открие културата, тя да изчезнала вече. Ами не може. Има теории да няма изобщо Министерство на културата, както и да няма изобщо Министерство на спорта. Има такива теории. Знаете ли кой е големия проблем, който в момента много затруднява това ти да изведеш ученици организирано на кино и аз искам да ги водим на баскетболни мачове? Така. Нямат право. Без декларации, подписани от, родител. От родителите. Има това въпрос на организация. Точно така. И никой му се занимава кито. И аз ходя и ръчкам и всъщност, защото аз ходя и ръчкам, защото съм антисистемна, се получава, но всъщност е едно огромно усилие от страна. Много желание трябва да имаш и много воля за да стане това. Е, това е. Ама ако не се почне от някъде, да, то никога няма да се случи. На нас ни се провали премиерата на нашата кампания с Виктор Чучков. Помисли при Натиснеш Сен, се сещаш. Клиповете с Сано и Филип Буков. Защото искахме за първи учебен ден организирано да заведем ученици от всички училища в района на София Summer Fest. Да им ги проектираме, да им пуснем Тилт и така нататък. Не, не става. Не можем да съберем декларации от родителите. И предприехме друго. Ето, в ефир даваме безплатна идея на всички общинари. Просто от началото на годината се подписва на декларация от родителите. За цялата година? За цялата година. А това много готино. Ето, има решение. Има проблем. Има решение. Има решение. Има решение винаги. Всяко нещо има решение. Да.
Това е оптимизъм. Ако имаш желание, наистина имаш желание, няма проблем, който да бъде нерешим. Аз спомням, че един пич говорих в... Той работи в СОП 190, както и да му беше името. И той там работи като охрана. Обаче кака ме дразнеше нещо. 7 пъти е ходил до шефа да му кажа, че нещо трябва да се промени. И накрая шефа е казал, да, прав си. И го е променил. Да, има ли значение каква ще е мотивацията ти всъщност, за да се направи промяна? Важното е да се направи промяна. Ако ти държиш на промяната, да, няма нещо, което да те спре. Убеден съм в това. Не трябва да е революционно, разбира се, не трябва да е революция, защото това много ме дразни, революциите ме дразнат. Трябва да е внимателно, бавничко и в правилната посока. Да разбираме, че не си гледал откриването на парламента днес. Аз не гледам парламента, никога не съм го гледал между другото. Не гласувам, но това е друга тема. Не пи от водата, че е 100 лева на глътка. Край! Свърши! Пламен е край. Ще играете ли? Може би ще поиграем. Ще видим. Зависи от времето. Как? Дали е дъждовно или не. Звездата на смъртта май иска да падне върху хората в студиото, който разбрал тази гениална шега, разбрал. Чай сега. Това е нещото, което се появява над нас. Може. Да. Имаме ли звезда на смъртта? Не бе, като нали се появява светлина над вас? Така, дяволата в студиото не е безплатна, ти за филма искаш. Така, кой говори зад камерата, Пламен е тайна. Принцеса Рея създава тези смущения на светлината, абсолютно вярно. Слатиница, коя е? Слатиница. Не, обърках бе, Пламен е. Дайте му на това хубаво момиче да поиграе и тя. Ние не играем. Александра, мерси за подкрепата. Вие искате да върнете комунизма, тогава водеха децата на театър кинотеатър. Ама това изобщо не е вярно. Това изобщо не е вярно. Не, то няма никакво значение. Ако искат неофашистите не да го предложат това, пак ще съм за, защото е готина идея. Мен ме дразни между другото това политизиране в България. БСП дава някаква идея и тя е хубава. И всички казват не. Щом БСП дава, значи е лоша идеята. Това е много тъпо мислене, просто е невероятно, не мога повярвам. След това, примерно, ГЕРБ дава някаква готина идея. Не. След това, примерно, няма значение коя партия, винаги има, понеже има огромно количество срещу тези партии и то става някакво безумие и всъщност никой не може да даде идея. Сега тя винаги се политизира и винаги се казва зад тая идея стоят фашисти. Това се използва за всичко. Фашисти се използва за абсолютно всичко. Това е нещо като нарицателно за лоши хора. Май, което е много тъпо само по себе си. Както и да е. Няма да говорим на тази тема, защото лекичко ми изнервя тази тема. Цели сектори в залите на най-великите отбори в целия свят са отделени само за ученици и са безплатни. Цели сектори. Например. Просто една хубава традиция, както примерно от миналото бих върнал традицията, от времето на комунизма бих върнал традицията с детските студия за кино, които произвеждаха непрекъснато детско-юношески филми, които имат безумна липса от такива филми в България. И това се разруши 90-те, поради незнайни причини. Изобщо, да, имаше много хубави неща, които не е лошо да си ги възвърнем. Драго, ти би ли снимал за деца, с деца? Много режисьори не иска. Да снимаш деца едно. Но за деца е друго. Ти може. Но да, липсва детско-юношески филми и сериали. Просто липсва безумно това. Той има... Някак си имаше анимация и след това директно скачваш на след над 16. До 7 и над 16. Това кога е било? За кога говориш? За сега. А сега? Няма детски филми. Български. И детски сериали. Mm-hmm. Що така няма? Няма никаква идея. А те са най-голямата аудитория. А те са най-готината аудитория, освен всичко. И това беше наистина. Имаше си детски студия. Чакай да помисля, защо така няма? Мисля, че има други... Има държави, в някои държави има фондове, които са... Аз, примерно, съм бил на фестивали, с които са само за детски филми. В България не се срещам за такъв фестивал. В България не, но в Чехия знам, че има такива. Не са само анимационни? Не само анимационни. Детски, т.е. културни продукти, в киноформат се произвеждат, които са
насочени само към такъв тип младежка аудитория. Има такива фондове, които... те са... Ама държавни фондове или... Държавни фондове, да. То в Европа вече дали са държавни и частни, не можеш ги разбереш. Има, нали, в Германия има много частни фондове, които спонсорират кино. Да. Но има такъв продукт, се произвежда за подрастващи много. И това е в редно. В България да защо нямаме... Идея. Ние в България много неща нямаме, че ти пък за деца искаш. Ама не, проблема е, че нещо е имало, имало го е, и в един момент просто се прекъсва тази традиция. Защото ние имаме силна традиция. Нали Милко прави филм за детски сериал направи? Детски филм правиха с Пепи Вълчанов и Кристина. Детски, да. Тоест, това лека по лека според мен ще... Ема това е един пример от един. За 30 години? За 30 години. Аз се сещам за един късометражен филм. Какво прави Ясен Григоров? Ясно, всеки един хубав сериал, който аз бях гледал. Румбата, Роналдо и аз. Да, по БНТ. БНТ, между другото, държат на някакви детски такива. Но е много, в смисъл, трудно се сещаме за 3-4 заглавия. Те трябва много неща да се случат. Може би. Те мисля, че НФЦ нямат. Но това пожелателно. НФЦ нямат перо, според мен, за детски и юношески кино. Имат за анимация перо. Анимация, да. Но за детско-юношеско кино... Ми... Докато БНТ мисля, че имат нещо такова, защото Пепи Гайтанджиев, спомнеш ли си го? Пантомимаше? Да. Той беше заснел един детски късометражен филм за БНТ. Да, спомням. И това си го спомням, да. Това не е чак толкова отдавна. И това е и преди 2-3 години. Преди 2-3 години, да. Догоре-долу това е. Преди 2-3 години някой засне един детски филм. Но аз мога да кажа друго. Понеже съм... Чакай да не съм с бутилката. Не, с бутилката си го кажи. Да кажа друго. Защото аз направих един филм на мускули, така да се каже. В смисъл, че който си сам го самофинансирах. Да, който сам си го финансирах. И той се казва Прасето. Така. Ама късометражен? Пълнометражен. Пълнометражен. Да. Изхвърчих много пари там. Но, как и да. Спечели ли нещо? Нищо. Много важно. А на голяма загуба ли си? На много голяма. Майка, не съм дошъл за това. Не, не, защото това за мен е много важен въпрос. Не, то не става по заплаха. Исках да кажа, т.е. беше филма, беше насочен към ученици, към булването, към булинга в училище. Какво означава? Където тормозът... Някой тормоз. Някой, който е по-различен от другите. Дали е на етническа, дали е на религиозна, расова или пък физическа... Причина Усам, просто, щом е малко по-различен от другите, те го нападат и така. Това е класическа ситуация в училище. Така. Всички сме участвали в такива. Всички сме били участници, да. И сме били от едната и от другата страна. Така е. В различен момент от нашия живот. Така. И затова аз толкова много вярвам в тая тема и го направих този филм. Викам, тук ще дам сега всичко, каквото имам. Каквото бях изкарал, всичко замина. Но, тръгнах да търся спонсори. Нали, понеже за детската тематика отваряш. И казвам, отивам сега примерно при алкохоли, защото аз работя с алкохоли, много реклама. Правим, знаеш, с тебе сме правили също. Така, отивам при алкохоли. Кое снимахме заедно? Бигери, да. Стига, бе, аз се чудех. Но да, сетих се сега. Да, и отивам при алкохолите и те казват, супер, много яко, детски филм. А, не, абсурд. Детски филм, ние не се занимаваме, да. После отивам при банките, защото и за тях работя, и казвам, тук с насилие в училище, а, абсурд, ние с насилие не искаме. Те имат там договори безумни. И едно по едно всички махнаха и останаха само УНИЦЕФ, които бяха, които все още са, надявам се ги има, организация за деца, с които се занимава, УНИЦЕФ, да. Световна организация. И от тях всъщност, с тях да правихме накрая малка... закачка. Не, колаборацийка, така да го кажем. Да, така че детско кино
не можеш да правиш на, на пазарен принцип. Да. То и не трябва някакси, може би, да е на пазарен принцип. Е, да. Но пък, след като държавата отпуска някакъв бюджет, може би е редно да има и бюджет за детско кино. Да не говорим, че този бюджет сами хрумба би могъл да идва, като се замислиш, от Министерство на образованието, също така. Министерство на културата, от Министерство на здравеопазването. Точно така. Кажи някакъв аспект на държавата, който не е свързан. Да не говорим, че има баямите фондове, културни, всякакви неща, като ние отдавна се... Между другото... Правим. Да. Трябва да мислим, защото има... Какви фондове бяха? Фонд култура. Национален фонд култура. Национален фонд култура, НФК. Имаш ли контакти там? Ще говорим. Където има много средства. Някой беше казал, беше много тъжно. Хем беше смешно, хем беше тъжно. Тъжно ми е да виждам най-блестящите мозъци на България да работят по програми на НФК и програма Европа. Защо е тъжно? Защото не би трябвало това изобщо да е ишо. Ема ние сме много. Ви са, малко пазар сме. Ние не можем да създадем филм, който да спечели много пари. За това на американски принцип. Но можем да създадем филм, който може да загуби много пари. Да, много можем добре. Такъв филм да създадем, да. Много често и имаме да опит в това. Просто малък пазар. Не може на максимума да ти е колко 150-60 хиляди публика на филм. Максимум. Не, Мисия Лондон. Мисия Лондон са 400 хиляди. Едно, това вече е единичен случай. Това е в един други... Първо в други времена и е единичен случай. Но в модерно време 200 хиляди, мисля, че Байван имаше. Да, да, и там някъде е лимит. Да. При 3 лева за продукцията... Ама ако ще правим филми като Байван, аз се тръгвам. Не, не, разбирам го това. Не, то трябва да има и такива филми. Да, да, но някой друг да ги прави, в смисъл. Именно. Хора има за всичко. За всичко, да. Въпрос е, че... То винаги ще има желаящи да участват в калните бани. Винаги ще има хора, които искат да се намажат с кал. Да. Защото то в един момент почва да ти харесва, нали? Ами да. Но... Въпросът е, нали, на държавната подкрепа, за която става непрекъсната дума. И аз не направо, като кажат, той е взел 1 милион, сякаш той го е взел за себе си, той 1 милион. Да, да, да. И си е купил такова, нали? Да. Ти като вземеш тия пари за филм, те отиват в... Продукцията. В стотици хора. Да. Какво иска да кажа? Че, а държавната че помощ... Че трудно се прави... Че, не, иска да кажа друго, че... нали, Вежди Рашидов беше казал, че трябва да се спонсорират само културни продукти, които носят печалба. И аз си имам една идея. Ако държавата започне да произвежда еротични филми. Да, ще е супер. Това ще са на най-голяма печалба. Така е. Защото първо, красиви момичета ще има участват. Много работа за красиви момичета. С времето ще се създадат професионални еротични актриси, да, които ще бъдат популярни, да, ще станат инфлуенсъри и така нататък. Тоест, защо не го направи държавата? Защото това е най-потенциално. Не, защото смисъла на това държавата да произвежда културен продукт е съвсем различен да от това. Култура. Да, да създаде култура, е, да популяризира езика, да популяризира дори гледната точка. Е, това е и смисъл на културата. Да. Да дадеш опция за различни гледни точки. Ако държавата се отказва от тази своя функция, най-добре, наистина, най-доходоносно би било да се правят еротични филми. Да. Порно и... филми направо. Или еротични. Може би всякакъв вид. То ще има един фонд за по-хардкор, един фонд за по-софт. Да. Не, защото не всички харесват, да, и това е хардкор порно. Така, нали? Така, някои предпочитат... Горещо. По-цензурирано. Добре. Да си фантазира. Да си да фантазира. Да си го наизмисля. Да, да, да. Така че, може би това е хубаво да се каже, че държавата има роля в цялото това нещо. Така е. И тя е неизбежна. Защото Америка, нали, те са няколко пазара, които са самодостатъчни, така наречени.
самодостатъчни за, за кино. А, мога да ти ги кажа кои са пет. Айде да видим, могат ли зрителите да отгаднат? Айде, чакай да не. Кои са петте държави, които могат да печелят от производство на кино, без да има нужда от държавна помощ? Чакай само да отговоря, лека по лека ще стигнем, че има доста коментари, хем ще имам през тях. Къде кога може да се гледа филма в София и кой е филма, че концентрацията ми от 1 до 10 е от 1 до колко? Малко пак да повторим, да. 4 ноември започва прожекцията в София. И в страната, не само. Филма се казва Рибена кост, Борис. И аз обичам баскетболния така. Като казахте за децата, ако детето живее до училище, няма право да отиде само до него, трябва да родителят да го заведе, т.е. да пресече улицата с него. Така, като смучиш от червената китайска писалка, мислиш, че пушиш ли. Сото 161, благодаря ти. Днешните деца не слушат и не трябва да ходят никъде, евентуално след 18 годишна възраст. Това е. И аз не гласувам, съучастник на мафията не ставам. Така, можеш, можеш. Така. Румбата, Роналдо и аз, да. Беше супер детски игрален филм. Да, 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 той е сериал и можете върви, ако не се лъжа по мен. Така, виждаш ли как кашляш от червеното нещо? Верно, че кашлям от него. Те децата толкова липса на нови филми и сериали за тях започнаха да гледат турски сериали и проговориха турски. Един език в повече не е лошо, между другото. Ако това е част от образователната система, не е лош като опция. Турски език хич не е за подценяване и не е лошо да се знае. Следващият път на теб и на Кито ще ти прати един клип, защо трябва да се гласува. Благодаря. Но да не политизираме стрима, въпреки че тук не става въпрос за политизиране, ти като не гласуваш и помагаш повече. Борис, това не ме интересува. Кито, бери банана от грешната страна. Не е вярно това, но всеки може да се промени, никога не е късно да постави правилно. Той гласува така. Има грешка, има и прошка. Точно така е. Внимавайте какво снимате с децата, че Сем гледа. Ще стане като с коланците. Да, вярно е това. Що бе, децата ширят много български алкохол, защото нямат пари за друг. Так, шорът. Питате UFC за спонсорство за насилието. Какво е UFC? НФЦ ли? Не, това е UFC. United. Financial. Не, не, това е за бойните спортове, така организацията, в клетка, където се бият. Не знам как е съкръщение. Ами да, в интерес на истината, една от нещата, които ние в Слатина правим е, почва се да въведем примерно ръгби в училищата. Ами да. Да се справяме с... А това има и добри школи. Няма лошо толкова хора полезна за подрастващи. Така, Стаси, кога ще има фен среща, но по-рано обявена за такива далеко като мен? Може, скоро да има. Може, нищо чудно. А има ли холандски... В новия филм, че е модерно. Дали има педераси в новия филм? Има ли? Понеже в стрима, един стрим използвах около 30 пъти думата педераси и го спряха стрима. Но след това го върнаха, там Алекс писа, че това е всичко тъна шега. И понеже тази дума използвах срещу един холандски отбор, срещу когото играхме. И оттам холандци стана в нашия стрим заместител на думата педераст. Дали има педерастия във филм? Че в добрия смисъл на думата педерастия или не? В смисъл дали има хомосексуални хора в твоя филм? Ами не, но не. Има чисто голи хора. Това и... не е друга тема. Това не е проблем. Това не е проблем. Така, това момиче, защо така се мъчи зад камерата? Защо не се мъча, много ми е добре. Коя... Стига сте мъчени момичето да се про... провиква от разстояние. Така. Ще виж разстояние, правилно е написано. Браво. Как ще се казва българският Pornhub? Българ Porn Limited. Еми да, порнокултурата също е култура. Така. Екс-хамстер, не знам какво е. Порното не е култура, а разврат. Позвали на Драго от една... А, Ели е тук! Ели, знаеш ли коя е? Знаме, да. Операторката. Да, нямам търпение да гледам Рибена кост. Супер. Порно с холандци. Великобритания, цялата, САЩ, Австралия, Канада и Франция. Какво? Това са държавите. Петте държави ги предположат. Великобритания. Значи, Ралица, стой, защото има различни и тогава ще разберем. Ралица предполага Великобритания, цялата, САЩ, Австралия, Канада и Франция. Да. Не е вярно. Десислав казва Америка, Китай
Южна Корея, Япония и Испания. Така, значи аз може би грешно съм го казал. Исках да кажа езиците, нали, пет езика, защото тя казва Великобритания. То е вярно, нали, ако направиш филм на английски, може да си да печелиш. Но ти ще ползваш пазара на САЩ. Не, аз също разбрах държавите, които могат да се... Да, аз исках предвид езиците. Да, ако направиш филм на френски, Франция не е една от тези държави, защото за съжаление хората, които говорят worldwide френски, не са достатъчно, за да зададем въпроса, и за това само да кажа, Франция е създала модела на европейското субсидиране на културен продукт, да може да има кино. Изобщо изкуство. За Франция е създала този модел, който в момента се нарича европейски копродукции. Да. И Франция е една от най-ярките и най-дейните в това да субсидира култура, да, за да може да такова. Но Франция не е една от тия държави. Значи не държави. Грешно задавам въпрос. Ами то е хем държави. Пет езика. Да. Пазара. Кой... Пазара имах предвид. Да. Ама пет езика. Английския пазар не е достатъчен сам по себе си. Англия. Великобритания. Да. Германския пазар не е достатъчен. Но... За немски добре, говорящи филми. Кои езически... Кои пазари... Ама на какъв език, нали? Въпросът е о кой език... Кои са пазарите, които могат да се самоиздържат? Тоест, примерно, ако аз съм в Щатите и направя филм, аз мога... Нямам нужда от държавна субсидия, защото ако аз съм успешен... Има, това е държавата САЩ тогава. Това е пазара. Да, там си има верига... Ама значи... държава ли търсим като отговори или езици? Как да... Държави търсим. Държави. Политика. Да, но Англия не е... САЩ обаче е. САЩ е една. Китай? Великобритания също има... Китай две. Значи Десислав е отговорил втората вярна държава. САЩ е едната, Китай е втората. Да. Южна Корея? Не. Не е. Япония също не е. Не. Испания е възможно, според мен. Не. Твърде малка Испания. Но ако направиш филм на испански... може да се развих. Южна Америка. Можеш да печелиш от съчетанието на няколко пазара. Но Испания сама по себе си не може да ти да издържа. Ако е португалски, Бразилия би могъл да ти... Това е най... Бразилия е най-трудно за отгатване. Но тя е една от тия пет. Тя е много голяма държава. Да, тя е една от тия пет. Значи колко станаха? Бразилия, три станаха с Бразилия. Китай, САЩ, Бразилия. Чай да видим какво са дали долу като отговори. Русия, Китай. Русия, да. Русия четвъртата. Русия преди войната беше една от тях, сега вече не знам дали как стоят нещата там. Испански, английски, руски, китайски и още един. Португалски. Не. Най-големия изпускат. Индия, естествено. Да. Индийският пазар е огромен. И той може да се самоиздържа. А добре, от известно време Нигерия дава някакъв отбор. Има, те даже наричат, нали, Боливуд е индийски. Да, африканския Боливуд. Африканския Боливуд е нигерийския. Плюс това Нигерия е с 200 милиона население, доколкото си спомням, което не е хич. Да, най-голямата. Мисля, не знам в Нигерия как стоят. Но те са много такива първични филми. Все, може би вече не знам, да може и да не са, но аз съм гледал нигерийски филми, да, но... и те са такива, смисъл, почти с видеокамера заснето. Да. Но ние и нигерийския модел ли искаме да следваме или френския? Френския за нас е единствен, според мен. Мисля, че няма. Нямаме друга опция просто. Не, имаме. Винаги опцията с нигерийския модел. Даже има един... един приятел ми беше разказвал за киноиндустрията на остров Мадагаскар. Ама виж сега, нигерийския следва да кажем индийския модел. А индийския модел вече започва да дава по-различни плодове. Идеята ми е, че ние можем да тръгнем като нигерийския модел и индийския и лека по лека да стигнем до средства, които да могат да ни дават възможност да снимаме и по-качествено кино. Има го това. Значи, тогава нека да изчакаме държавата да стане 200 милиона. Но това е единственият проблем тук. Ние това няма как да си го позволим, защото... Може да работим върху този въпрос. Но
Трудно ще е. Защото, нали, има индийски филми, които са безобразни. Той има и американски филми, които са безобразни. Той има и американски. Тоест, една индустрия, толкова мащабна, допуска да има огромен спектър от всякакви неща. От страшни глупости до страшни стънчени филми. И тогава вече, това, което ти казваш, за всеки има по нещо. Точно ето така. Това е да има за всеки по нещо. Точно така трябва да бъде. Интересното ми е, когато Куката беше на гости, аз го попитах, няма ли да има нов филм в този стил, той каза, че няма пари с под прикритие на изкарани пари. Е, под прикритие не. Какво мисля, не разбрах? И аз не разбрах въпрос. Но, така, когато беше на гости, аз го попитах, няма ли да има нов филм в този стил. Тип под прикритие. Той каза, че няма пари с под пари. Че няма пари. И точка. Няма пари, точка. Дали под прикритие не е изкарал пари. Въпросът е следния. Наляти се пари от НФЦ, от БНТ. Създали са продукт, който е конкурентен и не е лош. Един от най-добрите български сериали си и все пак си е така. Под прикритие. Добре заплатен, и това е видимо и във филма. Следователно, добре заплатен филм може ли да си възвърне парите? Трудна работа, Александър. Това е цялата работа. Тоест, изкарал ли е пари под прикритие? И дали са те достатъчни, за да може да се направи, примерно, нов сериал, значи, с същите средства, с даже ако може по-големи. Тоест, може ли да заплати в България индустрията, така че един филм да донесе такава печалба, че да могат да се вложат в друг филм и той да бъде по-скъп от предходния? Вижте, когато става дума за телевизионни филми, има разлика. Има разлика. Това е все пак сериал телевизионен, Александър. Да, телевизионните филми не могат да бъдат измерени колко зрители са ги... каква им е печалбата, защото те не продават билети, те правят някакви замервания на... как се казва това? Пипометрия, да. Но тази пипометрия хората не си купуват билети. Телевизиите печелят по друг начин. Също така, ако е успешен продукта, както беше с под прикритие, телевизията може да препродаде на друг канал или да отдаде права. Или да отдаде права. И тоест... под прикритие продадени в чужбина на много държави. Да. Да, има вътрешни канали, където те си разменят, бартерни си правят. Пазари. Пазари, да. Представете си пазар, женския пазар, само че за филми. И имаш индийска, да. Там са турски, бразилски, американци, руснаци, всякакви пичове са седнали и всеки продава своите си филми. Да, и там може да има и бартер. Единият ще даде банани, другият ще даде ябълки и това става. Какво са фестивалите? Фестивалът е точно това, пазарище. Фестивалът също е пазар, но той е много малък, много малка част от, ако говорим за печалба. Фестивалите се правят само за престиж. Така е. Това е все едно да кажеш какво печели един състезател, като спечели златен медал. Златен медал. Той е медал, не го яде, нали? Да. Не си прави сандвич. Може медал. След години да го продаде евентуално. Може би има някакво покритие финансово, но да. Далеч от това, което той е вложил като време и като усилия. Някои като... фестивали предлагат парични награди, да. Което не е симпатично. Да, тези парични награди стигат те да са много малко. Покриеш транспорта. Нали? Има много, има и по-скъпи награди, има и награди по 50 000 долара, да речем. Но те са толкова малко, че ти по-скоро отиди и играй на комар, отколкото да разчиташ на да спечелиш такава награда. Така е. Да. Ако търсиш печалба. Да те видят на този фестивал там. Точно така. Появяването, това е за имидж. Това е имиджова реклама. Идеята, имам предвид да те видят, не е ли това, което гледаме на фестивалите, всъщност действително само имидж, а всъщност на заден план в кухнята се случва една търговия на филми. Има търговия на филми по време на фестивалите, но не на всички, но на някои фестивали има и търговия. Както и да е. Ставаше дума за под прикритие ставаше дума, че там не знам как се измерва. Може, не съм и професионалист в тази област.
да знам икономика на киното или икономика на телевизията, как се случва. Но, дълбоко подозирам, че колкото и да е успешен под прикритие и колкото и да е продаден, парите вложени в него са повече от, пари, от сухите пари, които са изкарани. Тоест от кеша, който е платен. А в киното е по-страшно. А в киното цените са по... Там е по-страшно. Да речем. Али не са по 10, но по 5. Така че, Александър, да. И аз така мисля. Надали подприкрити продуцентите, но подприкрити се в случая БНТ, са изкарали повече толкова пари, че да могат да ги вложат и да направят по-скъп и по-хубав сериал. Каквато би трябвало да е търговския, какъвто би трябвало да е търговския принцип. Създаваш нещо. И затова не трябва да са на търговски принцип винаги. Моля? И затова не винаги трябва да са на търговски принцип. Не, в Европа е изключено да на, на търговски принцип културата. Той и в изобразителното изкуство знам, че държавата субсидира галериите. То земеделието се субсидира, пичове. Да. Те вие за изкуството говорите. Драго, колко време снима ти Риме на Кост? Вече, значи, той излезе от момента, от който започнах да пиша първи драфт на сценария, до момента, в който направих първа прожекция. Минаха 8 години. Вече са 10. А защо така? В смисъл, дълъг беше процеса преди да започнат снимки, дълго време търси пари, дълго време стоя без филма, без дистрибуция. Какво? Серия от различни стечения на обстоятелствата. Ти имаш първо 2 години изгубени в те COVID истерии. Да. Да, и да искаш, нямаш какво да направи. Аз направих прожекция преди COVID, първата ми прожекция. Тези 8 години бяха преди. Но, аз гледам на себе си като щастливец, че успях за 20 години да снимам 3 филма. Много хора не са успели това. Тоест не се оплаквам, защото средната скорост на развитие на един български режисьор е по-бавна от скоростта, с която аз се движа. Да, така е. Единият филм, другото... сам съм си го платил, обаче. Да... Платил си си за дяволият. Да. Не се брои. Не, брои се, що? Но не, и много от американските режисери всъщност снимат средно по филм на 2-3 години. Да, не... но там трудно е да кажеш кои са режисери, защото в Америка тези, които не са сценаристи, са режисьори, а тези, които не са сценаристи и режисьори, са актьори. Там всички са по някакъв начин замесени. Аз не познавам американец, който да не се занимава с кино по някакъв начин. Затова е трудно да кажеш кой е. Не, примерно те от по-популярните. Финчер, колко филма на година снима? Ако гледаме гилдията на американските режисьори, гарантирам ти, че там са много по-добре, много по... Не, аз някъде скоро гледах. Не е баш така. Кубрик колко филми има за целия си живот? Той е най-продуктивният. Колко? Не съм ги броил, но той е много продуктивен автор. Да гадая ли? В крайна сметка не е... 30, казвам. Което, примерно, правих по филм на година, което е супер продуктивно, обаче. Ими да. Но в крайна сметка има наистина много режисьори, той от известните. Трябва да проверим Дейвид Финчер. Колко е. Ама той Финчер не е направил филм нещо, защото не е могъл да го финансира, защото не му се занимава вече. Именно, т.е. имаш и време за продукт, чисто като... емоционална подготовка за филма. Точно така. Което също изисква време, защото нали, одяване, например, пък в обратното. Той е 2 на година прави. Произвежда, но там е друг принципа. Но често режисьор има нужда от много време, за да създаде един филм. Тоест не винаги парите са проблем. Да, разбирам те какво ми казваш и си прав, но има и обратния проблем. Значи, какво значи вдъхновение? Имам идея. Хрумна ми една идея. Чакай да я запиша или пък да я разкажа. Така. Или пък да я нарисувам. Или да я заснемеш. Другия ден пак, имам страхотна идея. Чакай, след една седмица пак, моята идея, тя се разви. Има още. Искам да ти кажа още нещо. Така. След един месец, тая идея...
още повече ме... намерих правилно как да я реализирам. След една година, какво стана, бе? Абе, аз пак с тази моята идея. След две години, абе, тя, имам идея, обаче тя малко вече не е съвсем актуална, да. но все пак аз продължавам, човек, аз съм много упорит, продължавам с тази идея. След три години, казваш, какво стана с твоята идея? Ами аз имам сега една друга идея. Има го и този момент. Разбираш ли? Ти не можеш да стоиш... на едно нещо. Човешката природа не е създадена да гори на едно и също нещо. Така е. Има го и този момент. Много тъжното, момчета, е, че темата на рибена кост продължава толкова години да е актуална. Не му е минало. Той има много такива проблеми, в крайна сметка. Толкова много филми са актуални. Пичове, аз съм толкова впечатлен от, примерно, филма в Бразилия. Да? Там, това почти пророческо. Майката на Топич, където си правеше пластични операции непрекъснато, та линия беше много странна. Mm-hmm. А това е коя година? 79-та, примерно. И, и тя накрая стана момиченце. Спомнете ли си та линия? Да. Тя е свръхмодерна в момента. Така че... Има много филми, които са си вечни или... А Бразилия не е ли писан по някаква литература? Не съм сигурен. Или е филм? Нямам идея. Точно този филм Бразилия, за който ти говориш... Си е май авторски. Вдъхновен от романа на Оруел. На Оруел? Ема е вдъхновен. А, вдъхновен. Защото има Бразилия на... Стефан Цвейг, на Херман Хесе и Стефан Цвейг. Кой беше... На Херман Хесе ми изчивам. Който обаче не е филмен и се чудя защо. Обаче, добре, вижте, имам аз един такъв въпрос. Ако приемем, че може да започнете да правите филми, които не са за кино, а са изцяло за безплатна платформа, например за YouTube, това много ли ще промени процеса? В смисъл, толкова ли голяма част от проблема и забавянето е дистрибуцията, кината и така. Откъде се финансира филма и там ще намерим отговор на този въпрос. Какво ли е? Откъде ще се финансира филма? Ами не, ако примерно, ако приемам, че малко по малко започнем да изчезват кината. Добре, то затова има и такива платформи като HBO и така нататък. И започнем да изчезват малко по малко. А това защо? Те са си много хубави тези платформи. Някакси нещата. Или ако няма да изчезваш, ще станат наистина супер евтини и примерно възвръщаемостта. Те и сега не са много скъпи. Защото са много 10 лева на месец ли ти е HBO, при условие, че можеш да го споделиш с още там не знам колко човека. И това не променя ли по някакъв начин този бизнес? В крайна сметка не. Което е много странно. HBO не попречи на киното. Това като киното и театъра. Като... Киното ще махне ли зрителите от театъра и пък сега са пълни салоните в театъра. Или като някога голямото кино, което ти отиваш да гледаш на кино и всъщност видеокасетките или дисковете. Видеокасетките дали ще спрат в киното. Които са огромния бизнес. Не го спрях. DVD-тата. Да, прав. Винаги си има хора за всичко в крайна сметка. Втори път или трети, за пореден път го казваме това. Жълто Ляндър беше ли успешен? И не е супер гледан, но мисля, че 50-60 хиляди има, което не е лошо. И е горе-долу очакваното. Много ми хареса. Да, ме много кефи. Да, Дими. Но... HBO печелят чудесни парички. И те ги реинвестират в чудесни продукции. Същото правят и... Чакай, че ми изскочи някой и Netflix. Също правят и много други. Но HBO е и телевизия, а Netflix е само платформа. Е, това да. Но няма значение всичко това. Различна форма на... Но те са най-вероятно в бъдеще, според мен, под някаква форма ще се обединят всичките такива... Защото YouTube, да кажем, че до някъде напомня идеята на HBO и Netflix, но до някъде. Тоест, те са банка за филми, тези
и е много хубаво, че ги има. Проблема сега е, че за да искаш да гледаш всичките филми, трябва да имаш Netflix, HBO, Disney, не знам какво си, не знам какво си, не знам какво си. И в един момент, ти ако имаш 10 по 10, тези изведнъж станаха 100 лева на месец или там колкото са. Между другото, Рива на Кост, Драго не казва нищо, обаче аз ще кажа, Рива на Кост, даже не сте много красив. Има едни такива широкоформатни, панорамни, много красиви кадри. В същото време има много близки кадри на мимиките на актьорите. Всички актьори са красиви по някакъв начин, което за български филм е много яко. И нудистите и те са красиви. Става според мен много добре за голям екран, обаче е супер подходящо да си го гледаш и на лаптопа. Аз преди някой път си го гледах на лаптопа. Тоест да не ходят на кино. Това искаш да кажа. Пиара подкамва хората да не ходят на кино. Страхотно е. Браво. На кино. Кино е супер впечатляващо, обаче е много яко и да си го гледаш и на малък екран, което не всеки филм е окей така. Между другото, всеки, който не иска да го гледа, съвсем спокойно може да не гледа. Да, естествено. Добре, всъщност аз иски преди да те питам, имали ли сте, как се нарича това, друг филм, който ви е бил като посока на снимане? Как се нарича това? Това ли е филма, който иде си? Не. Референция. Референция има. Ами не, аз съм против... Значи аз имам концепция тук. Нали, в смисъл, ценното, нали, цял живот, че се откри да почна. Абе, против това съм. Против референциите? Да. Защо? Защото в днешно време, когато има толкова много, когато сме залети с толкова много различни референции, така, и всякакви модели, така, кое почва да става ценно? Ако ти почнеш да правиш нещо, което е прилича на нещо друго, ти значи не има посоката. Не, по-скоро това е, ти улеснява посоката. Филм 7 е заснет много ме кефи как е заснет. Филм 7 и това е посок. То не задължава да го гледаш, да го направиш значи, същото. Да, значи ти не можеш да избегаш от модели, да, от моделите, от някакви първо образи. Всички сме заразени от такива. Ние сме заразени, да, но то трябва да стане несъзнателно или пък не с идеята това, което правиш, да прилича на нещо, което вече го има. Нали? А точно обратното, да търсиш оригинален път, то затова е толкова трудно, нали, да създадеш. Защото, примерно, ако аз искам... Ама, Драго, не съм много съгласен с това. Добре. В смисъл има логика, има кефи тази логика, но има и обратната. Цялото народно творчество е на базата, ти взимаш на готова мелодията от майстора си, учи се при него, неговите модели използваш. Да. И в един момент почваш да твориш на базата на това, което си взел от твоя майстор. Ще ти разкажа една сцена от филм. Дай. На Удиал. Да. Кенет Брана играе сценарист в филма Celebrities. Известности, най-вероятно. Да, да. На Кенет Брана е сценарист, който се опитва да си пробута филма на звезда, холивудска звезда, която е Леонардо Ди Каприо. Така. Двамата хващат две проститутки. И там, заформя се, вечерта прекарват. На сутринта Кенет Брана се събужда с едната проститутка в леглото. И запознава се. Тя вика, вие с какво се занимавате? Той казва, съм сценарист. Пише истории. И тя казва, така ли и аз? И тя пише истории. А вика, вие какви истории пишете? И тя отговаря, вие знаете ли Чехов? И той вика, да. Еми, аз пиша като него. Отговаря тя. Да. Тя си има своя модел. Да. Харесва Чехов и пише като него. Ама, аз ако искам да съм художник и Миро, примерно, ако знаеш какво е. Миро, той е много лесен за наподобяване. Аз мога ли да почна да рисувам като Миро и да казвам, аз съм художник и рисувам като Миро? Не, но може да кажеш, че си вдъхновен от Миро. И тогава... Защото, виса, в крайна сметка ти пък, за да почнеш да рисуваш, ти така или иначе минаваш през някакви модели, които са измислени от някакви хора, майстори преди време. То няма как. Винаги взимстваш. Да, но това, което си вдъхновен, не е задължително да бъде
друг филм. Не, то може да бъде... Примерно, аз съм вдъхновен. То може, от може да се вдъхновиш от музика. Да. Но се вдъхновиш от картина. И във този ред на мисли, според мен трябва един автор трябва да се вдъхновява от живота по някакъв начин. Да, но филмът е част от живота. А не от други автори, които вече са пакетирали живота и са го поднесли като продукт. Да, да, ако ги чувстваш твърде близко, си е пак ти можеш също. Да, ти можеш да се учиш от тях, нали? Ти можеш да ми се възхищаваш дори. Можеш дори да им крадеш. Можеш да ги крадеш. Можеш да ги имаш право да ги крадеш. Да, имаш право, наистина, защото... изкуството не е... Изкуството винаги се движи... Не би трябва да е част на собственост. Да, да, не, и едно от ценните неща на изкуството е, че то се развива на принципа на културното натрупване. Нали? Няма да има кръгът мисъл Яворов, ако не е било преди това Вазов, който те да отрекат. Да, винаги трябва да дойде едно поколение, което да отрече предното. Да. Дето се вика дори да изблъска предното или дори да го оплюе предното. За съжаление в България такъв културен процес... Позамряло е това. Такива войни на идеи. На такава платформа творческа не се наблюдават. Тук сме още на ниво By One. Филмът. Нали? Прави някой... Знаеш какво значи това? Художествена самодейност. Не е лошо, но е самодейност. Но няма алтернатива. Не, че няма алтернатива. Няма кипене в този живот. Не, няма културно натрупване. Е, това е. И затова, когато лисва културно натрупване, винаги ще стоим надолу на нивото на художествената самодейност. Във всяка една и сфера. И така ще ни бъдат и танците, и спорта, и да. Киното, и всичко. Така е. Явиш такъв супер яко. Аз имам провокативен въпрос. Какво правят хората от кино индустрията, за да вкарат хората в кината или да си ги купуват? Един мъдър човек беше казал, когато има проблем, погледнете към себе си първо. Искаш ли ти кажа от пиар гледна точка? Дай да чуем първо. Къде се къса нишката? Никой от тия адски талантливи наши режисьори, ще съгласиш ли, че има много талантливи режисьори? Има, да. И много... Режисьор, особено много техническата част, пък абсолютно. Там оператори... Имаме златни екипи. Много е красиво всичко, наистина. Ние нямаме легенди. В този бранш ние нямаме съвременни легенди. Да кажеш, това го е направил Драво Шолев, значи ще е велико. Да кажеш, това го е направил Виктор Чучков, значи ще е велико. Това го е направил Милко Лазов, значи ще е велико. Щом е на Милко Лазов, щом е на Драво, щом е на Чучков, аз отивам и гледам без значение какво. Мисли си от маркетинг, от пиар гледна точка. Ама тук единият проблем е, че няма такава продуктивност тези така, автори, които спомена. Няма я тая цялата индустрия отзад. Тая цялата машина, която трябва да стои зад тези продукти в кавички, които представляват филмите. Зад тях липсва тая огромна машина, която да ги превръща в едни жадувани, желани продукти. Хората да нямат търпение да отидат да ги гледат. От една страна това се дължи на лошо планиране, и мислене изобщо, когато ти го правиш този филм, че около него трябва да се завърти нещо по-голямо и да се създаде една легенда и да се създаде едно очакване, едно жадуване. И това е част, трябва да е част от бизнеса. И другото е, много са скромни тия хора. Кои хора? Е, тия. Много са скромни сами за себе си. Глупости, Драго не е странно скромен, аз го познавам. И всъщност... те наистина са много елегантни, обрани. Те самите по някакъв начин не желаят да експонират толкова филмите, които са направили. Ама това не е тяхна работа. Ама аз затова ти казвам, че липсва машина отзад. То не е тяхна работа. Като си говорите тук за големите американски режисьори, мисля, че на тях им се налага да го правят това, което на Драго му се налага, примерно, да го прави. Или на тея един филм да се снима. Еме, защото имаме страшно много пари. Така. То, в крайна сметка, винаги пари. Проблема опира до пари. Не. Защото няма пари. Билетчетата са само част
от приходите около... Трябва да бъдат само част от приходите около един филм. Примерно, ама НФЦ не ти покрива целия филм. Там нямаш пари за разпространение, там нямаш пари за кой купиш тези неща. И ти трябва да си го дофинансираш 20% или трябва да ти да си го намериш от субсидията на НФЦ. Тоест, май са 20, не ме пуши с повече. Само да кажа, че България... Не, 80% ти дава НФЦ, а 20% ти трябва да си ги намериш от някъде. България е държавата, която финансира най-голям процент от бюджета. Тоест най-малко пари обаче. Не, не, най-голям процент от бюджета финансира. Тоест, примерно германски фонд дава 20%, българския фонд дава 80%. Защо? Стига, бе. Да. Ама е много готино това. Не, не е готино. Защото в Германия има 10 фонда и аз сега като продуцент, това е, е така, споделят риска. Фондовете споделят риска, като ангажират... като, примерно, аз давам пари на хора, които ще правят филми. Как е по-малък риска? Да ги дам на трима души по-малко пари или да дам само на тебе? Риска ти да се провалиш е много по-голям, отколкото тримата и все един ще спечеля. Така, и споделят риска. В България, понеже няма други фондове, и това е огромният проблем на българското кинопроизводство, че няма частен фонд, затова единственият фонд... А защо няма фонд? Еми, това са вече много сложни въпроси, човек. Как ама не, има ли спънка или чисто търговски няма смисъл от това да има такъв фонд? Защото там на мен ми се струва, че чисто търговски няма смисъл. Аз не бих направил фонд култура. Защото той ще е на загуба. Ти чувал ли си за голямата война, така да го кажа, между така нареченото комерциално кино и авторско кино? Къде? В България, да. Има такава война. Има, да. Стига, бе. Има, защото тези, които искат да са ориентирани повече да правят комерциални филми, така. Те презират онези, които искат да правят артистични филми. Добре. Да. И обратното. Онези пък, дето са артисти, гледат на тия като чалгаджи. Да. Нали, горе-долу нещо такова. И това е, може би тази война не е толкова явна, но съществува такъв тип напрежение. Има такова напрежение. И едните са прави, и другите. И двамата са прави. Защото двата продукта, нали, двата проекта отиват да се състезават в един фонд. И сега, кои са критериите, по които да ги оценяват? Да. Това е все едно, единият се състезава с пистов мотор, другият се състезава с кросов мотор. И единият не харесва другия, и другия не го харесва. Да. Обаче няма трасе, по което... Да се пробва кой е по-добри. Ако отидат на офроуд, тоя кросовия ще победи пистове. Обаче ако отидат на писта, другия ще го бъде. Така е. И за това държавите са го измислили. Има един фонд за комерциално кино, има един фонд за артистично кино. Намерили са начин как да ги финансират. Може да стане в България, не е въпросът, че няма пари. Абсолютно не е това. Може, дори той може да е български фонд, който да не финансира български филми изобщо. Той може да печели от производството на чужди филми. Аха. Да? Тоест, това значи европейски копродукции. Ние сме част от един европейски глобален пазар, огромен. Така че, нали, и не трябва да се държим като провинциалисти. Ако има български фонд, защо да не финансираме италиански филми? Да, ако сметнем, че оттам ще спечелим. Така че, този фонд, примерно... Както всъщност Италия е доста дейна в това отношение. Италия, Германия, Франция са моторите. Холандия. Добре, в Германия имаше някакъв проблем. Там зависи в кой те там на какво са, на провинции. Идеята ми е, че примерно Бавария е леко рисково да си взимаш от там. Или някой автомобил. Не. Копродуцент, защото те изискват някакво възвръщане. Има вече различни условия. И да. Това зависи от кой район в Германия си. Точно така. Докато Италия е супер кеф. Не. Да, това е много така казано... Лъиш. Така много... Да, казано първосигнално да. И не се знае дали до каква степен е вярно. Но, примерно един български фонд, който спонсорира, който инвестира в... Испански филм. В комерциални филми, ага. И казва, тук ще извикаме да работят испански продукции. Тоест ще им дадем примерно 10 милиона на година, ако идват да ги снимат в България. Какво лошо има в това? Няма нищо лошо.
от към техническа дори част. Да не, да. Страдат актьорите, обикновено, и може би режисьорите, и режисьорите, защото няма работа за тях. Там е лекия проблем. Както е с Нюбояна. В крайна сметка за техническата част си е супер, защото има работа, но актьорите, много малка част от актьорите изобщо участват. Да, актьорите ходят да играят, тия дето ги убиват... Първи. И това е проблем. И ето тук почва да става, да видим пък сад, но и почва да изникват проблемите, които пък ние не сме съгласни. Тоест тук сме аутсорсинг. И то навсякъде има... Нали, същото с режисьорите са. Режисьора не трябва да е само пък първи асистент или втори или трети. Той трябва да е и режисьор в един момент. А пък такъв модел би попречил на такова развитие. Според мен супер комплексни са проблемите и ти ако разровиш в едното да го оправиш, би могъл да навредиш на други и пак става каша. Да, ето например ще дам пример за това, което казваш. Трябваше да се... Но ето примерно италианците, които дават много пари на чужди продукции са от също, там пък синдиката ги задължава, ако аз снимам, ако в България ще снима италиански филм или Италия участва с пари, задължително трябва да имаш двама актьора, един еди къв си, един еди къв си. Тоест това може да се регулира под някаква форма. Тоест ако искаш да снимаш България за по-евтинко, никакъв проблем, но трябва да има две главни, не главни, ама примерно две от водещите роли да са българи. Това е. Италия, и винаги има... Италия инвестира в разпространение на италианския език, култура и... Което е готино. Да. Затова инвестирането в кино е въпрос на престиж. Престиж, който в България не се осъзнава, защото се борят... Ние сме на ниво да гледам кой... Квартал. Да. В квартал. Да гледам какво спечели от другия. Това е. Има го този проблем. И да го наклюкара, дето ние не сме спечелили срещу дето ние можахме да вземем тези пари. Да. И пак се връщаме на това, че ние сме все още на едно по-първично ниво. Много първично. В което изкуството ни е доведено до състояние на художествена самодейност или на хоби. Да, така е. Ние с тебе сме участници в това много скъпо хоби и за добро или за лошо си играем тази игра. Така е. Вие усещате ли се как всички проблеми, които сега изредихте, един омагьосан кръг, който е същия като омагьосания кръг в този филм? Това е проблема, е примерно и в най-вероятно и в селското стопанство. Да, същия проблем е и примерно и в образованието. В архитектурно и благоустройството на градовете. Същия проблем е във всичко. Управлението на градовете. Просто. Добре. И то няма край. И понеже са страшно много проблемите, който и да барне някъде, или създава някакъв друг проблем и веднага всички го почват да го хейтят жестоко, че е изрод. Което какъв проблем е това, че те хейтят? Не, няма проблема, но никой не му се занимава. Плюс това, хората, които имат желание нещо да променят, се опитват нещо, в един момент почват да се изморяват, защото виждат, че няма изход от тази ситуация някакси. И всъщност е блато жестоко. Има хора, които искат да е по-добре, но те самите в един момент се объркват и не знаят какво да правят от тук нататък. С Пепи какви разговори сме имали, той ще ми бъде на гости точно за кино вечерта. Но той е отчаян, Пепи Тодоров. Отчаян е, наистина отчаян. Той не знае какво да направи. Да, той е в много трудна ситуация. Изключително. Сега аз не знам, аз предпочитам той да ги кажа тези неща, но няколко неща ме впечатлиха мен. Затъкло за това. Кажете на хората, кой е Пепи Тодоров, защото най-вероятно... Той ще ни гостува на Национален филмов център. Да. Другата седмица ще ни гостува, в кино вечерта ще ни е той гост. Супер. А ние днеска кино вечер ли сме? Еми принципно не, средите са ни с гост. Но понеже пък си стана така, че малко като кино вечер. Ами да.
което пък започнахме от преди от месец някъде, веднъж месечно, да си имаме стрим, който да е само за кино. В случая не е точно така, въпреки че ние до сега почти и само говорихме за кино. Да. Значи, не е кино вечер, но цял вечер говорим. Но си е кино вечер. Не е кино вечер, но си е кино. Не, обявихам като кино вечер. Така ли? Извънредна. Значи да. Извънредна кино вечер си. Извънреден кино салон, защото така се казва рубрика. Добре, добре, така не се казва, факт. Кито салон. Проблема с киното в България е, че я не ми пипай скрола. Че искаме да гледаме качествени филми, но не искаме да, да даваме пари. Пичове, има и го и тоя проблем. Когато почна да си плащате българин, ще има и кино. Не е много сигурно, просто защото е много малка публиката, но в крайна сметка го има и тоя проблем. Тук давам примери с стрима. Хората възприемат стрима като нещо, което така иначе си го има и няма абсолютно никакъв смисъл да дават, да стават сапортери, да плащат звездички и така нататък. Тук там има някакви меценат, който... Тук там има някакви пичове, които ни дават някакви пари, да. Някои от тях поне малко, но до там. Такава култура нямаме. Това е другия проблем. Тоест, ако нещо така иначе е безплатно, супер! Аз, за съжаление, съм в този модел. Аз гледам филми съп. Не гласуваш? Това не го смятам, изобщо не виждам логиката, но това си е това логика. Няма да участвам в нея. Но да, по същия начин. Игра Дота, пък Дотата, пък съм си купил един там какъв пас беше и това е за 10 години. Тоест има го и този момент. Ние не се чувстваме ангажирани, че след като някой си е направил труда да направи нещо и ние под някаква форма се възползваме от това нещо, все пак е хубаво да го подкрепим това нещо. Това мислене в България все още не е съвсем тръгнал. Лека по лека се променя, но го има този момент. Същото и с киното. Така че, Павка, до някъде съм съгласен с това. Трябва да имаме и тази наглас, че за всичко безплатно строи някакъв труд, който ако при добро желание би трябвало да можем да дадем нещичко. Че аз гледам 65 инча от 2 метра, за мен е като кино. Е, това е. Така. Какво заимствено чисто плагиатство? Кръга мисъл нито е създана от Яворов, нито само той е бил в него. Така е. Бай Иван 1 и втора част ви харесва повече. Аз съм гледал между другото. Аз гледах трейлера на Бай Иван 2. Ама това момиче, защо говори за такава? Ох, като иска чак, да каже нещо, да се покаже. Къде да се покаже? Къде ви е камерата? Ето е там. Да, долу само малко. Тук съм. Още един провокативен въпрос. Защо филмите на Марвел пълнят всички български кина, сравнено с българските филми? Те не ги пълнят много, честно казвам. Аз мисля, че ги пълнят кой знае колко. Не ги ли пълнят много? Пълнят ги въведено от седмицата, които има промоции. Премиерят. Това са голями синеплекси, иначе. Даже доста от филмите са супер имиджово излъчени в България и форум филми Александра и Елена ти така са назад от тези имиджови заглави. Да, така че не е точно така. Памере, не е точно така. Рекламирани, защото разполагат с доста мащабни бюджети. За тези. Това има и гала вечери на тези филми, а не на... И те се опитват да се рекламират по всякакъв начин. Я виж Александър Колев и да кажа малко драго за неговия каст. Защото е супер интересен този каст. Така. Видях, че дразни хората, че не съм се прочувала, малко ще се приближа. Каста е супер интересна. Според мен вече всичко е сведено. Това ли четем? Да. До утвърдени актьори, затова и новото е боза на световния подиум. В смисъл такъв, ако един филм направил пари с утвърдени актьори и същия филм го направи с непознати актьори, разликата в печалбата ще е огромна. Само защото большинството търси познати и утвърдени актьори. Ние имаме един супер известен Деян Донков, обаче останалите са велики, просто... И аз ще те питам, драго, между другото, т.е. вече ти снимаш ли много реклами, когато ви заснете този филм? Ами, аз от 20 години се занимавам с тия неща. Така че, преди да заснявам филма, съм направил към 400 реклами, може би. И повече. Кажи малко за каста. И може да се каже, че познавам лично огромно,
да не казвам 90% или да спекулирам с някакви цифри, но огромна там маса от активно участващите в киноиндустрията пред и зад камера. През годините сме били с някои студенти, с други сме работили. Не съм привърженик на това да събираш, да правиш кастинг, т.е. да събираш актьорския състав от други гледани, нали, защото си ги гледал някъде. Опитвам се да си ги откривам, за да бъдат те автентични и да могат да се слеят с образа. И също така за мен е важно да създам такъв ансамбъл от различни натюрели, нали, на различен тип да се получи едно цяло накрая, нали, една хармония от различни тоналности, е така да го, ако мога да го кажа. Затова винаги гледам да смесвам професионални актьори с натурщици, защото за една роля се изисква едно, за друга роля се изисква друго. Най-малкото да не се препокриват те, нали? Защото има някои недостатъци в професионалните актьори. Примерно самонаблюдение, те прекалено много внимават, те са много по-обиграни, но много внимават. Това го смятам, нали, като форма на недостатък. Докато ако намериш подходящия натурщик, той изобщо не знае дори къде се намира камерата и участва просто защото някой го е помолил да дойде там. Да. Това е много чаровно, има много чар. Много обичам това. Вече тези натурщици, между другото, може да ги изхъбиш много лесно, защото те са като самородно растение или как се казва? Нещо самородно злато, което ти с няколко снимачни дни можеш направо да го унищожиш, нали? Той повече никога да не може да има тази спонтанност пред камера. Т.е. те са много по-чупливи, докато истинските професионални актьори са много по-издръжливи във времето. Затова за главна роля е много по-рисковано да вземеш натурщик и много по-сейф да работиш с професионалист. Професионалните актьори са свикнали на повече дисциплина. Нали? Във всяка една аспект на думата дисциплина го казвам. Затова се опитвам да взема най-доброто от едните и от другите и да се създаде една такава особена смесица, която да звучи автентично. За мен е важно говора да бъде да звучи убедително, нали, да не са... няма театралничен. Да няма театралничен или пък неверни, това, което му викаме ние, неверни, нали, реакции, изказани реплики. Сега, наясно съм, че не винаги успявам, нали? Наясно съм, че може би повечето пъти дори не успявам, но се стремя към това. А това е много важно. Според мен Александър казва друго нещо. А какво? Че всъщност много филми биват гледани заради актьора. Тоест, излезе нов филм с Робърт Де Ниро. И ти отиваш да гледаш филма заради Робърт Де Ниро, ти дори можеш да не знаеш кой е режисьор. Тоест, има го този момент. Тоест, както на времето в българското кино, има нов филм с Парцарев. Лека нощ. Той е гледан 100%. Няма значение, да. Тоест, понеже ние говорихме тогава за защо не са толкова гледан, защо не е гледано, нали, какви са проблемите на българското кино. И, нали, ти каза, че не се създава легенди, не се създават легенди след актьорите. И това е другия проблем също. Тоест няма актьор, който да със себе си да носи огромно количество публик. Така е, това е за всяко изкуство в България. Камен Донев може би до някъде. Е, Деян Донков, ти имаме Деян Донков, това е един филм с Деян Донков. И той пак не е такъв, пак не е провъзгласен за легенда някакси. Нямаме такъв актьор. Ама... На българския пазар. Не се сещам. Обаче това е нещо малко по-странично. Също не. Да, но наистина ли смяташ, че аз сега казвам, трябва ми една легенда за моя филм? Не. Друго казва. Да. Просто в Щатите
има звезди. И те звезди си носят публиката. Ами, а в България някакси... Има звезди, които са на по-локално ниво. Глупости, техните звезди са на световно ниво. Не, не говоря за нашите звезди. Тук също има звезди. Ми не е баш така. Локални звезди. Нямаме звезди в България. Няма международни звезди. Нямаме и български звезди в крайна сметка. В смисъла на думата звезда, в американски смисъл на думата звезда, нямаме. Да седиш на нисък старт и да чакаш Драно Чучков, Милко да направят нещо, за да отидеш да гледаш. Да, няма такава изобщо. Няма. Дори в музиката. В музиката единствените ни звезди са до някъде Васил Найденов, е звезда, може би в истинския смисъл на думата, и Лили Иванова. Това са. Дори в музиката е така. Ние нямаме звезди. И защо, като се замисли? Според мен тук обаче също има... Еми, трябва да има там отчужденост на звездата, да. Тя трябва да носи... Това е легенда. Да носи нещо по-различно. Може фалшиво да е създадена даже, но нещо такова. Да, и хората имат нужда от това. То не е само бизнес. Драго почва да се притеснява с времето. Няма как да прочетем всичките коментари. Но... А тия коментари къде отиват? Стоят си. После... Ти си ги четеш вечер, като се къде? Еми, не мога, те са много. Много готини неща казват. Ами, да. Умни. Ето един друг коментар. В България има много добри актьори. Проблемът е, че тук масовите филми играят театрални актьори, а не филмове. Те няма къде да учат за филми. Пичове, истината, че в България няма кинообразование за актьорско майсторство. Точка по въпрос. Всичките академии всъщност създават театрални актьори. То няма други специалности. Имаш пантомима, имаш купища сценични... Но имаш кинорежисура. Но нямаш киноактьорско майсторство. Нямаш. Нито в надвис, нито в нов български. Даже в надвис театралните преподаватели се сърдат, когато студентите им отиват да се снимат в кино. Да. Те не ги пускат, ревнуват. Така е. И на студентите има много... Те хора тайно да участват в продукциите. И така беше и по наше време. Предполагам или сега. Или смърт. По-низкото не мога да разбера защо. Ма, не, няма академия, няма и нов български, и Благоевградски. Никой. Никой не предоставя актьорско майсторство за... Защото според мен никой не вярва в киното в България. Слава Боже, от академии. Ще го прави под курса, форма и така нататък, ама нещо. Изветряха нещата. Аз срещам за един курс, който да е изцяло за кино насочен. Така. И това е. Говорим за един частен курс, се срещам изцяло. Да, всички частни курсове също са театрални. Да и в кастинг един тъпва постоянно. Татко, да, дъще. И това е проблем, пичове, и не знам, няма, аз не знам на това специално решението. Сега тук няма да задаваме четирите въпроса, защото и ни се води гост, това се води кино. Няма да му. Но така че филми. Сега, обаче, поради същата причина, чакай сега да запишем. Сега, само да видя нещо. Да видим филмите на Мариан Вълев, който ни беше първи гост в тази рубрика. Къде съм си ги записал, бе? Тера. Някъде в Тера. Бульварда на залеза, Вертиго, Blade Runner, LA Confidential и Ангелско сърце. Той ги обяви като по-скоро филми нуар в различна форма. Ти съгласен ли си с тази трактовка? Да ти ги повторя. Бульварда на залеза, Вертиго, Сансет Булевард, Вертиго, Blade Runner, LA Confidential и Ангелско сърце. Смяташ ли, че са разновидности на филм нуар? Интересно е. LA, да, Confidential от LA е 100%. За другите, може би той има някаква причина да го каже. Blade Runner, той е... Също може и повлиян, да, някакъв вид пост-нуар. Пост-нуар, тъй, това казва, че са да. Различни видове да. Филм-нуар. Ангелско сърце с Николас Кейдж ли беше? Не, с Мики Рурк. На...
където Робърт Де Ниро беше дявола. И му зададе, го накара да открие персонаж. Не човек. Съм го гледал. Не си ли го гледал? Не. Едно е мрачен този филм. Много. Много приятен питва. Приятен, мрачен филм. Чакай, нямаш ли такъв филм? Знаеш как започна филма? С едно кученце, което лижеше кръвта от прерязаното гърло на някаква жена, която беше заклана. Сега като видях постера, съм го гледал, може би, да. Беше много, много приятно. Вертиго ще играем. Ей! Вертиго има такава карта в CS Факт. Дай сега твоите пет филма. Пет филма трябва да дам. Да, които смятам, че трябва да го гледат, трябва да се гледат. Абе, къде са ми химикалките, ножицата, ножа и другите неща? Ти имаш късмет, че имаме камера след това, ето заварих да прокуши ни, където да идох. Как така да ги кажа сега пет филма? Кажи пет филма, които смяташ, че хората трябва да биха гледат, би трябвало да гледат. Данчо, такъв шамар ще ти изглежда, ще те бачкам просто след това. Колко трудна задача, човек. Трябваше с това да започна. Добре, дай пет любими филма. Защото аз, примерно, имам филми, които не бих препоръчал, защото те са вече остарели. Примерно, мога да кажа филм, който ми е променил... Супер. Мисленето за кино. Чудесно. А филма се казва Кръци на велосипеди. Това е един италиански ли? Да, италиански. Бащата и сина? Да. Пичо, това филм е велик. Той кръци ли е или крадец на велосипед? Кръци на велосипед на Виторио Де Сика. Чакай сега. Но не знам дали да го препоръчам. Абсолютно. А? Кръци на велосипеди. А що ги записваме, човек? Защото след това ще направим един пост с твоите филми, които си препоръчал и хората съответно би трябвало да ги гледат. Аха. Добре, не съм подготвен за това. Чакай сега. Значи на кой режисьора? Виторио Де Сика. Стойностни филми, които под някаква форма са направили... Е, това е много готино. Това пример е велик. Но може и да ти просто най-любими филм, защото може и да няма и причина да... По лични причини, да. А български филми може? Каквито искаш. Аз ще кажа български филм, който ме е повлиял. Давай. Казва се Да обичаш на една. Добре. Режисьор Волев. Николай Волев. Защо? Там ли беше Курвичке? Велик филм, пича. Заради това ли? Не, тази сцена е гениална. В смисъл, така звучи много просташко. Да, това е Велко Кънев. Но така звучи просташко, но сцената е гениална. Защото един пич, заради сина си, се опита да бъде добър. Да. Да бъде готин пич. Да не лъжи, да не мами, да не прави простоти. И живота му се скапа и затова се стигна до това да нарече тази, която мереше на кантара, Курвичка, защото много се изнерви, защото тя го връщаше пет пъти. Велик филм. Да, този филм е... Знаеш как дразниш? Защо? Много хубав филм е това. Ти местно се радваш. Да обичаш на ината, велик филм. Добре, какво друго трябва да кажа? Филм, който ме... Те два филма, много ме кефи, че имаш позиция за защо те кеф. Е, да ли? Не е задължително обаче. Просто мога да ти е супер любим филм... Полтергайст. Добре, знаеш какво? Дай така, като сме тръгнали с по-алтернативни заглавия. Супер. Има един филм, пак италиански. Добре. Казва се... Бедни, грозни и зли или мръсни, грозни и зли. Ме пък този филм ме кефи, много странно. Аз съм го гледал. Мръсни, грозни... Грозни, мръсни и зли. Да. Ма, не ли, защото... Кой режисьор, знаеш ли го? Еторе Скола. Така ли е? Да. Как е? Бедни, грозни и зли. Не, мръсни, грозни и зли. Грозни, мръсни и зли. Как Еторе Скола. Еторе Скола. Да. Това е
за след войната, за една фамилия, която живее в една стая. Да, циганско семейство в Рим. Точно така. Оцелява там с път, има... Абе... Мизерия, страшна мизерия. Италианска мизерия, която напълна българската. Много ми прилича на България. Интересен е филм. За това го давам. Защото... Мен нещо не ми въздейства. Може би, той не иска да бяга от българското. В смисъл? Не иска да бяга от това, което е тук. Защото има някакви опити български да се правят филми, така все едно ние не живеем тук. Примерно сериалите ни често са такива. Това е доста странно твърдение, защото в крайна сметка тук е и Била, която е немска. Не. Тук е и квартал в сам в примерно в Бояна, който е, в смисъл, тук, кое наричаме тук? Само проблемите ли са тук или всичко е тук? Защото тук има и много хубави неща, има и много лоши неща. Тук има много американски неща, има и много френски неща. Има и много немски неща, има и много руски неща, има и много турски неща, има и много гръцки неща. И всичко това е окей, защото всичко това е тук. Като каза руски неща. Така. Много е интересно да споменем някакъв руски филм. Супер, защото те имат много велики филми. Така, аз имам две заглавия на руски, които се колебая. Трябва да кажа само едното. Защо? Защото два руски филма в моята пет класация са твърде много. Добре. Но... колебая се... Я ми... кажи, я ми кажи двата и аз да, ще ти, си избера. Ти, да ги гледам, разбира се. Значи, единият филм е най-великият руски филм Летът жереби. Това не съм огрял, който е... За войната. Да не е за едно момченце. Не, за една любов. За един дето отива на война, тя страда там. Много добър. Чакай сега, драго. Кой филм завърши с едно момченце и един войник? Войника с един камион го возеше... Иван от детство ли? В разрушения град. А Сталкер да не? Не. Говорим за Втората световна война. Ама руски ли е? Руски филм. За войната. И един пич с едно камионче, който беше войник и се връщаше от фронта, взе сираче, му сиротяло току-що. Да, сещам се. И завършиха как те нещо се возиха в един камион, сред едни руини от война и това беше разрушения град. И някак си... Детенците си го гледал филм. Гледал съм. И не си спомняш как се казва. Аз също не мога да сети как се казваш. А пък този филм, аз имам някакъв спомен, че много ме е развълнувал. Защото детенцето си намери баща, пък бащата си намери детенце, син някакъв. Да. Беше много маняшко това. Това не съм Летят жереби, не съм огрял. Да, Летят жереби, няма да го кажа. Знаеш кой филм руски ще кой? Кажа? А що бе, Летят жереби, щом толкова се сети? Не, много с черно-бели стават. Няма значение. Нека да има малко цветни филми в моята класация. И филмът, ако забравих как се казва, само да видя, Звягницев е режисьор. То е много плакатално, бих искал да бъде плакат на моя филм. Нали, защото ви говориш за... Жената, която се намести в богатия квартал. Не, това е... Това е Елена, се казва. Елена? Не. А с една риба... Да, чакай, от Библията. Как се казваш това живота? Левиатан. Да. Аз също би го гледал, защото не съм го гледал. Левиатан. Я да ти го препоръчам да го гледаш. Левиатан, нали така? Да. На Звягинцев. Супер. Чудесно. Така. И петото заглавие е... Живота е прекрасен, според мен, Ралица, е взаимстван от този руски филм, защото усещането е доста сходно. Но аз ти говоря за филм, който е някъде 70-те, 80-те. Това ли? Да, това ли е там, да. Да. И аз знам за този филм, че е величествен филм. Така. Да. И сега като сме тръгнали, нямаме нито един американски филм. Два италиански има. И нищо да, той френски няма по тази, и испански няма. Това ти беше, което ти дойде. Това няма лошо. Да. Не, защото може би пък това е по-интересно, така е по-алтернативен списък. Ами супер, много ми харесва. Мен много ме кефи. Да. Добре, кой да сложим? Сложи някой любим твой филм. Скандинавски. Не е задължително.
Не му се връзви на Данчо. Но ако имаш любим скандинавски филм, с удоволствие. Имам много любими скандинавски. Добре. Но... Защото аз съм още под въздействието на последния скандинавски филм. Не, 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 Викинги не е скандинавски. Ай, въпреки, че има много скандинавски. Не, не, се шегувам. Не, не, кефи ме сериал много. Аз си го гледам с огромно удоволствие. Но не, не, на Ларс фон Триер. Аз не харесвам Ларс фон Триер. Аз къщата, която чак построим, е подръква. Да. Скептичен съм към Ларс фон Триер. Ама ето виж въпрос на вкус. Така е. И това е изкуството. Да. Да не говорим, че едно и също нещо, кръцина велосипед и теб мога да те впечатлива заради едно нещо, мен заради кого да. Различно. И това е супер нормално и е супер. А трябва ли да казвам някакви филми, които съм сигурен, че никой няма да ги хареса? Ако искаш, що това е готин експеримент? Добре. Ама те кефат ли те? Да. Значи, супер! Значи, бати кефат! Когато гледах Бялата лента на Ханеке. Така. Той е 3 часа черно-бял филм. Така. Аз стоях и бях потресен. Просто издухан. Така. Смазате. Смазан. Да? И като свърши филма, не може да си каже името. До мене чух хората снаха, това е най-тъпото нещо, което съм гледал през живота ми. Едва го издържах. Другия стана. И каза, слава Богу, че свърши. И други. Така, всички, нямаше нито един човек в залата, който да го е харесал. Нормално. Между другото, горе-долу и с къщата, така Джак Пострива беше също подобна ситуация. А филма за мен е велик. Да. Добре, няма да го кажа. Бялата лента. Няма да го кажа. Защо няма да го кажеш? Много ме изкефи това. Така точно е. Се зарадвах. Не е комерциално, изобщо. А ще те намразят. Никой няма да ме намрази, напротив. Добре, казвам го, айде. Бялата лента. През това не съм го гледал. Гледай го, черно-бял, става дума за в едно село, как възпитават, австрийско село. Така. Там, където е тръгнал нацизма, нали? Така. Как възпитават децата. Ох, всъщност, че е хубаво това. И всъщност, защо, там по този филм се обяснява по някакъв начин как се е зародил. Колко е логично да има нацизъм в Германия. Така. Ох, че е хубаво това. Да. Та тема но думата нацизъм не се споменава, да, да. Фашизъм. Но просто това може да си го извадиш. Ти можеш да го... Ти можеш да всичко да е равно. Всичко. Дърветата растат правилно. Да, да. Ох, че е хубаво. Този филм ще ми скефи много, сигурен съм. Потресаваш. Бялата лента, как му успяваме името? Ханеке. Ха? Не. Не. Ке. Ке. Той не е корейски автор. Да. А? Финландец? Австриец. Австриец ли? Австриец ли? Да. Карат а негов ли беше това с двете момченца, които отидаха за яйца? Или не е негов? При една жена и започна. Аз мога още филми да ти кажа. Можеш 6? Айде 6! Един екстра, защото се кефиш много на него. Кажа, значи, белгийски, любимото ми белгийско дуо режисьори, братята Дарден. И от тях трябва да пикап на един филм и той ще е синът. Дарден? Да. Синът? Сега излиза на Сине Либри? Не. Или не си... Това е. На Дарден всичко трябва да се изгледа в общото. Добре. Данчо, намери ли го? Не, ние друго правим. Друго. Добре. Добре, да лека по лека да приключим, че аз трябва да си лягам утре. Какво сме? 10 и 12. Супер! Има 6 филма вместо 5. И те са твърде интересни и 6-те. А може да махнеш единия? Няма да махна. Нито един. Кръцина велосипед е чудесна класика. Има един български. Да обичаш на инат е велик филм. Грозни мръсни изли мен не ми харесва. Махни го! Не, няма да го махна. Левиатан трябва да го гледам задължително, Бялата лента трябва да гледам и Синът трябва да го гледам. Готови сме. Пичове, много благодарим за всичко. 4 ноември, Риба на кост по кината. 4 ноември да припомним Риба на кост, филм на Драго, авторски, от сценария до заснемането. Го е изтърпял целият този 8 годишен... чакай, че тръгнах в мъжки рол. Сизиф, благодаря ти, Драго. Така че заповядайте в киносалоните от 4 нататък да гледате Риба на кост. Успех на филма. Благодарим за гостуването. Пускам музичка и казвам лека нощ на всички.
Solo pido un momento para ver si es correcto continuar, seguir haciendo lo que tus ojos pedirán. Solo hay una historia de la que importe el final. No quiero ser memoria pudiendo ser tu realidad. Otro abrazo encadenado, otro lazo sin cortar, otro extremo que me mata, todo vuelve a empezar. Otro abrazo encadenado, otro lazo sin cortar, otro extremo que me mata, todo vuelve a empezar. Solo pido un momento, por si despierto al respirar, ¿qué queda de esto? Solo una oscura espiral. Solo hay una historia de la que importe el final. No quiero ser memoria pudiendo ser tu realidad. Otro abrazo encadenado, otro lazo sin cortar, otro extremo que me mata, todo vuelve a empezar. Otro abrazo encadenado, otro lazo sin cortar, otro extremo que me mata, todo vuelve a empezar. Si tú te quedas cerca, si rompes la espiral, podrá valer la pena flotar sin gravedad. Si cierras cada puerta, sin mirar atrás, si atas a mí tu cuerda, atrévete a saltar. Otro abrazo encadenado.